Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Много съм щастлива, че отново сме заедно, само за да ви кажа, че продължаваме напред. Да, знам, че често се чувстваш така изгубен, често имаш нужда от приятелска подкрепа, от приятелска ръка, от точното нещо, което да дойде в точния момент. И знам, че огромна част от вас го намираме именно в тази прекрасна групичка, която създадох преди не чак толкова много дълго време. Щастлива съм да се завърна отново. Щастлива съм, че отново сме заедно и изключително щастлива и вдъхновена и горда съм от факта, че ставаме все повече. Че се намираме все повече. Вече сме 190 000 човека. Да, в такова място като нашето, в държава като нашата, групичка, която е изключително добронамерена и настроена към положителните неща, това обаче не означава, че ние не взимаме под внимание всичко, което се случва. Разбира се. Но такива места, където да се споделят негативните и тегавите неща, има толкова много, хейтърски неща, толкова много групи обединени от омразата към нещо, от неприязънта към нещо. Затова много исках преди не много дълго време да създам едно местенце, където наистина да имаме възможността да обменяме добронамереност. Да, колкото човека има в едно пространство, толкова различни мнения има по една и съща тема и това е съвсем окей, и това е съвсем нормално. Но това, което винаги съм искала, е пространство, където да има добронамереност, където да има толерантност, където да има търпимост. Защото в крайна сметка вътрешното израстване, духовността, аз винаги я слагам в кавички, защото тази дума за мен не носи точно смисловия багаж, който според мен би трябвало. Всички те показват едно израстване тогава, когато човек започне да бъде толерантен, когато човек започне да бъде неагресивен. Защото всички сме виждали много примери на хора, които те първо откриват някаква пътека, те първо променят нещо в живота си, да, усещат наистина огромните плюсове от това, до което са се докоснали. И в резултат на което започват да стават агресивни към останалите, започват да ги притискат, да ги пресират. Ето това е нещото, което аз не съм. И нещото, което винаги ми се е искало човек да усеща една толерантност, когато е в това пространство и да усеща правото си на избор. Да, аз избирам темите, говоря за различни неща, които винаги те намират в точния момент, по точното време. И забележи нещо друго. На мен никой не ми плаща заплата, което означава, че аз съм абсолютно независима сама да избирам темите, за които да говоря. Сама да имам правото да преценявам нещата, които бих искала да кажа. Никой не ме управлява, никой не дирижира това, което правим ние тук. И затова то е толкова автентично, затова е толкова истинско, затова помага на толкова много хора. Всъщност, преди време, когато създавах това местенце, целта му въобще не беше това, в което то се превърна постепенно. Вау! Колко много хора се намираме в момента, наистина. Целта му беше преди време да си съберем, нашите си хора, тези, с които практикуваме йога и медитация в студията ни, защото, както знаеш прекрасно, аз преподавам повече от 15 години йога, медитативни техники, изследвам, навлизам все по-надълбоко в тези, в този огромен океан, пътувам през океана на живота, супер любознателна съм към онези неща, които биха могли да помогнат на мен и които съответно след това мога да споделя с всички вас. Та когато създавах това местенце преди време, неговата цел беше да се свържа с нашите си хора, с тези, с които се виждаме всеки ден в студията, тъй като когато ми се налагаше да отсъствам, за да бъда на някакво обучение, да, ние си липсвахме. И когато открихме социалните мрежи, когато открихме, че през социалните мрежи ние отново можем да бъдем заедно, независимо кой къде точно се намира, дори и сега продължава да е точно по същия начин, всъщност първоначално
посланията, които отправях, бяха към точно тези хора, които аз познавах, почти всеки един от тях. Постепенно към нас започнаха да идват и други хора, други търсещи. И малко по малко аз започнах да осъзнавам, че всъщност нещата, за които си говорим тук, много хора, ама много повече, отколкото аз съм можела да си представя, имат нужда от тях. Имаме нужда наистина да осъзнаваме различни гледни точки и подходи към живота. Защото се оказа в един момент, че всичко това, на което са ни учили, начина по който са ни обяснявали, че е добре да живеем живота си, всъщност тези неща се оказват неработещи за новата енергия. Защото енергията се променя. Частотите на вибрации се променят. Планетата, както знаем, в момента се променя. Всички ние търпим една невидима еволюция. Тя е невидима от ден за ден, но ако погледнеш в малко по-глобален мащаб, ще откриеш всъщност колко много за кратко време се промениха изключително много хора. Да, наистина е така. Преди години, когато аз започвах да се занимавам с тези неща, когато захващах това, повярвайте ми, никак не беше лесно, защото аз чувствах се съвсем сама. Със сигурност е имало и други хора, но някак ние не говорихме за тези неща открито. Това не беше окей. Докато сега е напълно нормално човек да говори за йога, за медитация, за вибрации. Думата вибрация звучеше толкова страшно години назад. Така че, наистина, когато аз стартирах, никак не беше лесно. Както съм споделяла много пъти, загубих близки приятели, които буквално се отказаха от мен, защото си мислиха, че аз нещо поудявам, че така нещо тотално, генерално не е както трябва. Всъщност това, че моята вътрешна интуиция винаги е била това, което ме е водило по пътя ми. И ако, както ми казвате винаги, когато ме срещнете, мога да обяснявам сложни процеси по разбираем начин, то е защото самата аз съм си блъскала главата с всичките тези неща, защото самата аз съм търсила отговори. Защото самата аз съм подлагала на съмнение всички тези неща, за които си говорим в момента. И онова, което винаги казвам, подлагай го и ти на съмнение. Всичко онова, за което си говорим, ами проверявай го. То никак не е трудно да бъде проверено. Когато го пречупиш и през твой опит, не само през онова, което аз ти казвам, стойността, което всичко онова си казваме тук, ще има за теб. Ще се увеличи в геометрична прогресия. Така че, прекрасни и слънчеви хора. Прекрасно и слънчево същество. Да, говоря на ти в тази групичка. Често, не винаги, си позволявам да говоря на ти. Не защото не уважавам личността на всеки един от тези 190 000 човека в тази групичка. А защото наистина ви чувствам близки. Защото наистина те чувствам близко до сърцето ми същество. Защото ако аз не те чувствах близко на сърцето ми същество, аз нямаше да си правя труда, да полагам целият този труд с всичките статии, картинки, лайфчета, всичките темички, всичко да бъде в точния момент, всичко да бъде в подходящото време. Ако не чувствах, че го правя за истински близки на сърцето и душата ми хора, това е причината да си позволявам да се обръщам към всеки един от вас на ти. Много често го правя. Защото ти, защото когато застанеш пред монитора, когато гледаш това лайфче или което и да е друго, ние с теб оставаме насаме. Колкото и много хора да има около нас, ние оставаме насаме. И нещата, които аз ти казвам, обикновено извират от сърцето ми, извират от дълбините ми и те наистина са насочени към онези хора, които търсят, към онези любознателни души, точно като мен, защото аз съм човек, който не спира да търси, да експериментира, да наблюдава, да дръзва да пробва нови неща, да дръзва да подлага на съмнение стари парадигми и всъщност по този начин аз виждам как тези неща работят за мен. Аз виждам как те променят моя собствен живот. Аз виждам колко генерално се променят и как успявам да движа паралелно
всички сфери на живота си. И да, аз не съм идеална и въобще не си мисли, че тук ти говоря от позицията на някаква съвършена аз. Както съм го казвала много пъти, аз изобщо не се смятам за съвършена, но пътя, който съм изминала, мястото, откъдето идвам, дори не можеш да си представиш какво е било там. И всъщност, познавайки себе си преди години, мога много точно да определя, че точно там съм заслужавала да бъда. Да, всички тези неща наистина промениха тотално моя живот. Всички неща, които аз поделям с теб, са нещата, които аз правя ежедневно за себе си. Аз нямам време да се занимавам единствено и само със себе си, но отделям всеки ден по-малко. И ето това, което искам да те науча и теб. И ето това, което искам понякога да ти напомням, понякога да обръщам света ти с главата наопаки, понякога да ти давам една друга гледна точка към същите стари неща, които имаш в живота си. Защото има ли нещо по-хубаво от това да започваме деня си заедно? И сега, когато малко по малко започваме да влизаме в един различен ритъм, като че ли се връщаме обратно към тези прекрасни неща, които намираме в своето ежедневие, аз обратно съм тук, за да продължаваме заедно с теб напред, да продължавам да събуждам теми, да провокирам въпроси, да опитвам да оглеждам една тема от различни гледни точки и да се опитвам да ти давам моята гледна точка, да те провокирам да я погледнеш, да я провериш, да видиш дали пък това няма да работи за теб. Благодаря ти, благодаря на всеки един от вас. Знаеш ли, срещам ви на неведоми места. Дори не може да си представите на какви места срещам хора и ми се обаждате от всякъде. И онова, което искам да ти кажа, което е много важно. Аз наистина отделям значение и много внимателно наблюдавам какви са хората в тази група. Защото да, аз не познавам всеки един от вас чисто физически, но познавам почти всеки един от вас чисто вибрационно. Защото подобната вибрация се среща с подобна вибрация. Не, че не се случва от време на време в групата ни да попадне някой съвсем случайно, и това също е окей, но като цяло тук се събираме същества, хора, същности, които вибрират в приблизителна подобна честота. Ние няма нужда да бъдем еднакви, няма нужда да следваме абсолютно един и същи път. За всеки един човек пътя е коренно различен. Както и аз си давам ясно сметка, че няма как да взема твоите трудности и да ги изнеса аз на гърба си. Няма как да премина твоите пътища през твоите обувки. Това ще направиш ти. Но пък моята опитност, която никак не е малка, знам, че помага и че учи страшно, страшно много хора. И винаги съм си казвала така: ако мога да помогна дори на една душа, дори на едно човешко същество, да направи живота си малко по-добър, значи целият този труд си е струвал абсолютно напълно. Да връщам се на това, което иска да ти кажа. Аз много внимателно наблюдавам именно поради тази причина какви са хората, които сме тук събрани. И когато ми се обаждате, независимо в кой град, когато отида, и когато съм дори в други държави, по летище и в самолети, и къде ли не ми се обаждате, толкова е мило и прекрасно всичко това. Аз винаги наблюдавам човеците, които стоят за думите, които ми казват. И искам да те уверя, че всички хора в тази група са наистина изключителни, невероятни, търсещи, хора, които умеят да мислят самостоятелно, хора, които са чувствителни, хора, които имат една финна, тънка душевност. И това ме прави още по-щастлива, защото вярвам, че онова, за което си говорим, отива при точните хора в точния момент. Ето това е вълшебството на онова, което правим и на онова, за което ще продължаваме, разбира се, да се събираме тук. Така че, прекрасно и слънчево същество, готов ли си да продължим напред? Готов ли си да продължим да встъпваме в деня си в една високочастотна вибрация, да си говорим откровенно за неща, които понякога може и да не ти харесат, които понякога
Може дори да си кажеш, това не е нормално, това не може да е точно така, но малко по малко, оглеждайки ситуацията с нова гледна точка, през новите си очи, през новата си опитност, все повече осъзнаваш, че всички неща, за които си говорим, могат истински да променят хода на живота ти. Защото всичко, което си говорим тук, променя твоята сърцевина. Когато промениш себе си отвътре, тогава всичко това, което започваш да привличаш в живота ти, започва да се променя. Защото ти стъпваш на една нова позиция. От една нова позиция вибрираш. Така че наблюдавай как хората, които говорят български, започват да се променят. И то тази промяна започва да се усеща все по-осезаемо. Огромни стъпки правят хората, които са готови за това. Хората, които като че ли имат потребност, като че ли това е момента, който са чакали. И аз вярвам, че добрите хора стават все повече и че добронамереността все повече е притегателна сила за светлите същества, за светлите души. Така че съм щастлива и благодарна на всеки един от тези 190 000 човека. Това е огромна група, дори за хора, които говорят най-популярните езици в света. А ние сме хора, които говорим единствено български. И това е изключително. 190 000 човека. Представиш ли си колко много не си сам? Колко много имаш подкрепа? И аз съм щастлива да усещам как все повече вие самите се намирате, вие самите се свързвате. Когато пишете като коментар под някой лайв статия или послание, което отправям към вас, вече все повече хора казват, нека да е прекрасен денят и Миленка и нека да е прекрасен денят за всички хора в тази група, защото все повече се усещаме като общност. Благодаря ти, благодаря на всеки един от нас, благодаря за това, че все повече се стремим към светлата същност в себе си. Да, нека не се заблуждаваме, всички ние имаме и такава същност. Въпросът е коя от тях ще изберем да храним. Ние сме направили свой избор и аз благодаря, че си тук, сред нас. Така че, прекрасни и слънчеви хора, продължаваме напред. Аз продължавам да намирам най-подходящите теми в най-точния момент. Продължавам да споделям своята опитност и своя път, защото моя път също продължава. Защото аз още имам какво да искам и да работя върху самата себе си. А докато имам аз какво да работя и да искам от самата мен, значи ще имам още какво да откривам. И значи ще имам още какво да ти дам. Така че продължаваме напред. Нека да е вдъхновена, нека да е слънчева новата седмица и няма как да не ти напомня. Когато човек започне да променя лекичко вътрешната си същност, света навън започва също да става по-прекрасен, по-добронамерен и по-слънчев. Животът е прекрасен. Нямаше как да не ти го напомня точно тази сутрин. Нека да имаме много вълшебна седмица, нека да имаме много приказен месец и ще продължаваме да творим заедно. Вълшебен ден, денят и до скоро. Чао, чао! Hmm.